Здравей, момиче! Отново съм аз, твоето знаещо аз, което ще ти разкрие тайна за здрави пикочни пътища. В близо 90% от случаите на дискомфорт и често уриниране, причинител е бактерията Escherichia coli. При парене и често уриниране, веднага уринала кут. Само 2 таблетки дневно, бърз ефект още на първия ден. А сега ново! При усещане за щипене, Уринал Експрес PH алкализира урината скоростно. Комбинирай с Уринал Акут за здрави пикочни пътища. Всеки знае, Уринал помага.